Здравейте! В този час започва брифинга на здравния министър Костадин Ангелов и членове на Националния оперативен щаб във връзка с актуалната обстановка за разпространението на COVID-19 у нас. Ще ви представя обобщената справка, разширена по начина, по който обещахме да представяме данните. За 21 януари 8052 са изследваните проби за деня, от които 46% са с PCR тестове или 3676. 4376 са с антигенни тестове, новите случаи са 482, от които 62% са с PCR тестове, 302 и 180 с антигенни тестове, 51 са ново хоспитализираните, 53 години е средната възраст на ново диагностицираните, 16 лица са под 19 години, 213409 е общият брой на заразените, 3220 са в лечебни заведения, 327 са в интензивни структури, 4600 е броят на излекуваните, 175098 е общият брой на излекуваните, 37 са починали, 8651 е общият брой на починалите, 72 години е средната възраст на починалите. За последното денонощие са регистрирани 29 нови случая на 7 лекари, 9 медицински сестри, 9 санитари и 4 друг медицински персонал. Продължава да се запазва трайна тенденцията за брой на излекуваните неколкократно в пъти по-голям от броя на потвърдените положителни случаи. А именно за 7 дни броят на излекуваните е 31456, а броят на потвърдените случаи 2993. По отношение на заетостта на болничните легла на национално равнище, заетостта на леглата за неосложнени пациенти към датата 21 януари е 29%, като най-висока заетост на леглата се наблюдава в София област, следвана от София град. По отношение на заетостта на интензивните легла е 43%, с най-висока използваемост на леглата София област, Силистра, Ловеч и Видин. По отношение на положителният медицински персонал, общият брой към днешна дата са 9339, 989 са на домашно лечение, 89 са хоспитализирани, на интензивно лечение са 7, от които 5 в София град настанени, 1 в Шумен и 1 в Сливен. Излекуваните медици до момента са 8161. Доцент Кунчев ще ви представи данните по отношение на заболяемост и смъртност в Европейския съюз, мястото на България на Балканския полуостров. Здравейте от мен. За съжаление, този път ще съсредоточим повече само върху нашите вътрешни данни, тъй като до момента Европейския център за контрол на заболяванията не е качила данните за Европейския съюз. Очаквам, че това ще стане може би днес. Обикновено винаги ставаше вчера до обяд. Възможно да имат някакъв технически проблем, но така или иначе с данните, които имаме от предния път, това е което вие знаете. 27-о място по заболяемост, 6-то на Балканския полуостров, 9-то място по смъртност в Европейския съюз, първо на Балканите. По-интересни са данните за заболяемостта вътре в страната, защото продължава картата да става по-шарена, тъй като от последната седмица имаме една област и тя е Разград, която падна в втората категория, жълтата, на заболяемост между 20 и 60 на 100 хиляди. Това се случва за първи път от доста време, от няколко месеца. Освен това, половината от останалите области са в групата на заболяемост между 60 и 120 на 100 хиляди, в резултат на което наистина вече имаме области в трите различни сфери на заболяемост. Като цифри, най-висока е заболяемостта за последните 4 седмица във Враца 186, Бургас 169, Плевен 169 и Перник 163.
на 100 000. Най-ниска е в Разград 59, Смолян 71, Търговище 62 и Велико Търново 85. Няма да се спирам върху кривите, тъй като е ясно, че при тези данни все още, макар и с доста по-забавен темп, имаме смъкване както на заболеваемостта, така и на положителността на тестовете, така и на смъртността, така и на приетите в болници. Тя не е толкова така рязко намаляването, разбира се, темпа е забавен, но за сега запазваме този тренд на намаляване на стойностите. Сега, на този сравнително оптимистичен фон в България, това, което се случва в Европа, никак не е оптимистично. И аз съм длъжен да кажа, снощи се проведе заседание, поредното, на Европейската научна платформа, на която съм член. Тя беше с участието на председателя на Европейската комисия фон дер Лайен, на комисарката по здравеопазване Кириакидис и на директорката на Европейската агенция по лекарствата. И разбира се, представители на всички страни. Обменихме много информация за това какво се случва. Изключително притеснени са колегите в Европа от ситуацията в Великобритания, а вече и в Ирландия. И до някъде в Нидерландия. Разпространението на новия щам върви, макар и с различни темпове. В рамките на 4 седмици в Великобритания той успя от 10-15% вече да заеме дял над 75%. Това става за около месец. По същия начин в Ирландия за 3-4 месеца от 2-3% той вече достигна 40%. Всъщност всички, които излизат положителни, са вече с новия щам. Подобна е картината, но с по-низки темпове в Нидерландия. В някои от областите вече имат между 10-15% дял на новия вариант. Правилната дума е вариант, тъй като промените са толкова малки, че не позволяват чисто научно да го наречем нов щам. Но това не променя ситуацията. Какво е лошото про него? Има хубаво, има и лошо. Хубавото е, че той не води до по-тежки заболявания. Лошото е, че той се разпространява много по-бързо на базата на високата концентрация, която намираме в носоглътката на хората. Тя е между 10 и 100 пъти по-голяма, което значи, че и неговата заразност е с пъти по-голяма и ако трябва да го изразим в цифри, то е следното. До сега в България това, с което си имаме работа, в момента 10 души заразяват между 5 и 6 души и затова е намаляващ темп. В момента в Великобритания 10 души заразяват 27 души. Това предстои да се случи в Европа. Кога то ще достигне до нашите граници, надявам се колкото може по-късно, за да сме по-подготвени и болниците за нова вълна, хора, които ще имат нужда от лечение, и с това, че все пак по-голям брой хора ще бъдат вакцинирани, макар че не може да разчитаме в такива кратки срокове, че тяхния дял ще бъде кой знае колко голям. Но така или иначе, това, което споделиха колегите, никак не е оптимистично. Поради тази причина, тази вечер и на предстоящото заседание на ръководителите на страните членки с Европейската комисия. Това ще бъде един от основните въпроси, който ще бъде разгледан, включително и много други. За ваксините, как да се ускори процеса, да се направят там общи фондове за подпомагане на страни от източно, от западно партньорство, как да се избегне договарянето на двустранна основа, но това са политически задачи, за които вероятно веднага се среща, ще разберем. От чисто медицинска гледна точка, това, което искам да кажа, че да, ние се намираме в чудесна ситуация в момента, опитваме се да я задържим, но ако избързаме и предприемем мерки за крайно разхлабване, много бързо ще се сблъскаме с ефекта от разпространението на новия щам. Очакваме до края на месеца да имаме данните и за първите секвенции в България. Първо пуснахме 50 бройки, след това още 50. Ще знаем какво става, но горе-долу може да се предрече. Да, този вариант няма начин да не е влязъл в България. Той е и в Гърция, той е и в Румъния, макар и като много малък дял, под 1%. Само, че това ще продължи. Тези нови качества, които има, му дават възможност да се разпространява и да конкурентно да заема мястото на класическия щам. Благодаря. От тази гледна точка, във връзка с тези опасности, които предстоят, имаше
Едно много хубаво представяне по една от големите телевизии в събота или в неделя, колежка от Кембридж, имунолог, която даде една много интересна графика. И графиката беше следната. Тя е на базата на математически модел, на първоначалните данни от този нов вариант на коронавирус и класическия вариант. Ако имаше вариант, който дава 50% по-голяма смъртност, то смъртността щеше да се увеличи не повече от един път. Докато, ако имаме щам или вариант, който дава по-голяма заразност с 50%, смъртността се увеличава няколко пъти. Защо? Това не изменя неговата същност като носител на смърт, но се изчерпва ресурса в лечебните заведения. Затова и вие го отразихте правилно още миналата седмица, че с разширяване дейността на болничните заведения, все пак болничните заведения удържаха капацитета си, нищо, че не е пълен. Около 30% има заетост за болни с коронавирус. Все пак в готовност. 20% са в готовност. Точно заради това, защото ние все още нямаме доказателства за разпространението, има заподозрени такива случаи, но, както каза и доцент Кунчев, много бързо този вариант измества класическия вариант, което може да доведе до пренапрягане на здравната система и оттам съответно да не могат всички граждани, нуждаещи се от адекватни грижи, да ги получат. Понякога това са технически причини. Например, брой апарати, реанимационни легла и така нататък. Така. Иначе, докъде сме тук? Откъде започнахме и докъде стигнахме? По отношение на заболяемост на 100 000 души население между юни и септември месец и както и октомври и януари месец, ние отчитаме следното нещо. Изходните нива на 1 октомври са около 35 на 100 000 души население на база на 14-дневна заболяемост. Пика го достигаме на 23.11.2020 година с 667 на 100 000 души заболяемост. Това е най-големия връх. Мерките бяха въведени от 28 полунощ, ноември, 27 срещу 28 ноември и постепенно започва спадане на заболяемостта. Всъщност, сега, на всеки ден измерено, с 14 дена отстояние, до вчера беше 108 на 100 000 души на 14-дневна база. Тоест, изходното ниво, 35 от 1 октомври, е три пъти по-ниско, отколкото сегашното ниво. Три пъти по-ниско. По отношение, кога дадоха резултат мерките? Ние очаквахме, знаете, когато споделихме въвеждането на мерките, без да претендираме за изчерпателност за всички конфликтни точки, всички зони, които биха могли да носят опасност от зараза, но все пак с твърдост на мерките около 65-70% по скалата на Оксфорд, очаквахме това да се случи между втората и третата седмица. Резултатите, отчетливите резултати дойдоха най-ясно след около 4 седмици. При починалите, броя на починалите, какво е изходната позиция на 1.10? 1,2 на 100 000 на 14-дневна база. Сега в момента се намираме 10,2 на 100 000 на 14-дневна база. Върхът е бил на 8.12.2020 година с 27,7 на 100 000 души. Кога започва да спада смъртността? 16 дена след спадането на върховния пик на заболеваността. 16 дена е за България. Така се оказва. При този обем на мерки, при всички изпълнени условия. Къде се намираме обаче сега като нива?
Ако три пъти е по-висока заболеваемостта в сравнение с 1 октомври в момента, за съжаление смъртността е около 9 пъти по-висока. В репродуктивното число, измерено към вчерашна дата, е 0,79. Какво би се случило, ако имаме нов вариант, който вече би превалирал в обществото? Всичко това може да го умножите по 7. Най-просто. Най-просто по 7. Но заради изчерпване на здравните ресурси, то неминуемо и загубите ще бъдат много по-тежки. Затова се солидаризирам с мнението на доцент Кунчев, че трябва изключително внимателно да се говори и да се обсъжда какво точно трябва да се разхлабва и кога точно трябва да се разхлабва. Благодаря ви. Това, което аз мога да допълня, за съжаление, че така наречения английски щам, според нашата лаборатория вирусологична, вече е в България. Ние дадохме първите 4 проби от българи, които са били прибиваващи в Англия и са се завърнали явно от Англия в България, още в края на ноември за секвенции в централната лаборатория на професор Кантарджиев. Какво се изразява това и как ние го хванахме? Нашата PCR лаборатория разглежда, диагностицира по 3 гена. Така наречения S-ген, който е на шипа, където са и тези видоизменения и модификации, просто нашите машини не го отчитат. Тоест все едно няма S-ген. А всичките други два гена се отчитат с високи нива, което значи, че във всички случаи имаме човек, който е заразен с коронавирус, но ние не отчитаме S-гена. Същото нещо, за съжаление, се наблюдава в последните дни. Няма ден, в който да няма, независимо колко е спаднал броя на случаите като цяло и колко по-малко са случаите, които се извършват с PCR тест, ние наблюдаваме, че почти всеки ден имаме пациент, на който се открива липса на S-ген при намножаването, т.е. при детекцията в PCR лабораторията, което значи, макар и още официално да нямаме излезли резултатите от централната лаборатория, смятаме, че този щам вече е в България и за съжаление ще почне да набира скорост. Именно за това и ние смятаме, че трябва да бъдем много по-осторожни и много по-внимателни и да се спазват много сериозно мерките. Благодаря. На всички е ясно, че надеждата е във ваксините, тъй като всички до момента утвърдени ваксини в Европейския съюз, вече фирмите започват да правят достъпни публикациите за това, че те влияят и на новия щам. Предлагам господин Кирилов да ви запознае с темпа на снабдяване на страната ни с ваксини, като разбира се има предвид и възможността за подписване на разрешението за AstraZeneca. Добър ден! Това, което очакваме следващата седмица по информация, предоставена от производителя Pfizer, са 14 040 дози, като те ще компенсират частта, която не пристигна тази седмица. Остава още една малка част от около 2500, които допълнително ще бъдат компенсирани в месец февруари. Като по предоставената информация, за месец февруари очакваме 83 000 дози, за месец март 104 000 дози. Знаете, беше коментирано, че забавянето в доставката тази седмица се налага поради модифициране на производствения процес от страна на производителя, като целта на това модифициране е да се увеличи производството в следващите седмици и реално от месец март да има по-големи доставки. По отношение на производителя Moderna, това, което очакваме до края на март, са 54 000 дози, а следващата доставка е следващата седмица на 25-ти по предварителна информация,
като количеството са 3600 дози. Очакваме следващата седмица и решението на Европейската агенция по процедурата на AstraZeneca, като ако становището е положително и Европейската комисия издаде разрешение за употреба, така първоначална индикация имаме, че в месец февруари и месец март ще получим стотици хиляди дози. Не мога на този етап да бъда по-конкретен, тъй като очакваме официална информация както от Европейската комисия, така и от производителя, но това е една така положителна индикация. Надяваме се всичко да е наред с оценката и становището следващата седмица. Също така напредва оценката и на другия производител Джонсън. Очаква се да бъдат публикувани резултатите от клиничните изпитвания в следващите седмици, което би дало следваща възможност в рамките на месец март или април да има вече и четвърта разрешена за употреба ваксина, което до голяма степен за целия Европейски съюз ще позволи да се стартира едно по-масово ваксиниране на населението. Благодаря. Сами разбирате вече дълновидността на решението, което взехме с доставените количества от първата фирма производител, да регистрираме половината на практика с половината дози ваксини български граждани. Ако бяхме се увлякли в желанието да ваксинираме с всички доставени дози, към днешна дата щяхме да имаме недостиг за ваксиниране на 17 000 български граждани. Именно за това ви казах, че не е важно как е избягана първата отсечка от 100 метра, важен е крайният резултат в този дълъг маратон. Предлагам професор Гигов да каже как върви темпа на ваксинирането и има ли забавене или непоставяне на ваксини, които са доставени в България. Искам да ви информирам, че съгласно постигнатите ваксини и темпът на ваксиниране изключително добре се провежда. За разлика от редица други страни, ние успяхме да запазим втората за допълнителна вакцинация на първоначално с първа игла ваксинири. При това положение, в това отношение нямаме недостиг и невъзможности за ваксини на тези, които се нуждаят. Разбира се, в общият план България излиза на по-задно място, 0,2% по отношение на ваксинното население. Обаче нека не забравяме, че това е зависи от броя на получените ваксини, които процент са 1,55% от Европейската комисия, които са заявени. Графикът е изключително добър към момента. Няма забавяне по отношение на ваксинито. В момента, който се получават ваксините, както и днес, така и днес се получават също на Модерна, в момента, който се получават, те са разпределят и започват ваксинито с тях. Мога да ви направя една горе-долу вътрешна сортировка на вакцинираните колеги. Интересно е, че мъжете са малко повече, те са около 63%, жените са около 37%. Общо на лекарите, най-голямия процент на лекарите около 46%, сестрите 23%, помощният персонал около 19%, заболекари са 3%, фармацевти и други около 7%. Първо да ви поздравя, парламента прие закона за истоничния превод, така че и този ангажимент сме си го изпълнили. Уважаеми колеги, от 8 часа до 10 водихме диалог във формата на спор между социални, икономическия, образователния министър, вице-премиерите Томислав и Мариана Николова и двата щаба. Националния оперативен щаб и вакцинационния щаб. Оптимизма, който има в всички нас, на базата на днешните показатели, които имаме, много рязко докторите
го опровергават. Вчера Кунчев имаше среща на всичките здравни инспектори, които са в Европа, на която присъства и председателката Урсула фон дер Лайен, а днеска имаме ръководителите на държавите членки по тази тема. Новия щамп, за който ние много внимателно говорихме досега, за да не излезе, че едва ли не плашиме хората, се разви с страшна сила в Великобритания, Холандия, Германия, Испания и виждате им числата минаха 30, 40, 50 хиляди заразените, въпреки пълния локдаун, който имат. Тъй като новия щамп, за който много подробно бях информиран от вчера до днес, се пренася изключително бързо. И затова, въпреки месеците локдаун, който имат в тези държави, месеците, повтарям вече, продължава да им се качват броя на заразените, а и броя на починалите, разбира се. Ние сме си дали като дата 31 януари. Компромиса, който можем да направим, свързана с здравето, е единствено образованието. И мисля, че тук с докторите намираме общ език, че по определен ред и учениците от 5 до 12 клас ще започнат да се въртат и на присъствено обучение. Считам, че това го дължиме заради това поколение, което месеци наред, когато не ходи на училище, е също проблем. Разбира се, до 31-и, ако върви с тези темпове, още ще намалее и броя на заразяването, и броя на починалите. Радостно е, че над 8 000 вече доктори, медицински сестри преболедуваха и се върнаха на работа, което значи, че имат антитела и не е толкова вече рискована тяхната дейност. Обсъдихме с министър Ангелов за 10 лева на ваксина на екип доктор с медицинска сестра, за да може да се включат и личните лекари и съответно пък в болниците да се направят такива звена за вакцинация. Така че колкото повече ваксини идват, горе-долу знаете числата, те ще продължат да растат като бройки, да могат по най-бързия начин да бъдат поставени и съответно втората доза съхраняване. Сега тук ще спориме дали за две обождания ще плащаме по 10 лева или за една ваксина, образно казано, ще за 10 лева, но министър Ангелов тук може да води някакъв диалог, защото за 3 милиона са 30 милиона отгоре върху бюджета. Засегнатите ресторантни нощни заведения. Прави впечатление, че от близо 30 000 в този бранш, 6300 са подали заявление за подпомагане. Защо? Оставам го на вас да прецените. Риска е огромен при този нов щам и още повече, че професор Мутафчийски говори за акумулирано стояне в едно помещение, което е също нов фактор при новия щам. До 31 януари ще наблюдаваме ситуацията. Проблем е, ако едновременно с разхлабването на учениците, на фитнесите, на това, което сме намерили като компромис с докторите и министрите съответно, може да доведе до леко повишаване. За радост, коледните и новогодишните празници не увеличиха заболеваемостта. За радост, яслите, детските градини и учениците до четвърти клас включително не повишиха заразяемостта и деца вика, божа работа, дай Боже, така да бъде и с другите ученици, когато пуснеме да учат. Това е изключително важно. Учениците са нещо, което го настоявам пред щаба да направим необходимото за тях.
До вечера ще говорим по темите, ще видим колегите в Европа какво ще кажат. Но виждате, че напрежението расте. Хората там от много време са в затворени по домовете си. А представете си да сте втори месец или трети някъде в 18 часа, всеки трябва да си е по къщите в България. Само си представете, че днес обявиме това нещо, което е в Германия, Франция, Холандия, Белгия, Гърция, и мога да изброявам, Испания и така нататък. Ние за сега сме като оазисче по мерките и по това, което сме направили. Риска този оптимизъм да ни накара да отпуснем много мерките, може да доведе след това до голяма заболеваемост, да не може да се овладее, защото новия щам в пъти по-бързо заразява, и разбира се, броя на починалите. Вчера за Великобритания са над 1000 и... Колко ми казахте? 1520 починали. Виждате, много по-дисциплинирани държави, въпреки стриктното спазване на мерките, какъв огромен ръст имат на заболяемост, претоварване на здравните системи и стигане до там да се въвеждат вечерни часове, такива, които от Втората световна война не са въвеждани. Ние в България считам, че максимално ще диме психическото здраве, физическото здраве, и ако се сложи само това на внимание, че не можеш да отидеш в ресторант, но ако си в хотел, можеш да отидеш в ресторант, всичко останало като движение, придвижване, социална дейност е в пълния си обем. Така че спора е голям, защото удължаването на мерките и след 31 януари означава близо 100 милиона допълнително, което означава нови нотификации до Брюксел, пак време и пари, които се дават за неработещ бизнес. Не, няма да... Да, спасяваме работни места, това е, спасяваме семейства, това е прекрасно, но като държава нямаме повишение на брутния вътрешен продукт. Това не носи придадена стойност в момента. Заводите работят, предприятията работят, и това е също голямо предимство на България пред останалите. И ние затова успяваме да задържиме и най-ниския дефицит в Европа, минус 3%, другите минаха 10-11%, и съответно продължаваме да сме на най-ниския външен дълг. Ако имате въпроси към мен... Господин Борисов, казахте, че сте склонен на компромис само в сферата на образованието. Това означава ли, че не се обмисля вече разхлабване на мерки, свързани с затворените бизнеси през февруари, ако сте склонен на компромис само за образованието? Това, което с докторите се разбрахме, защото знаете, че имаме много, не само добър диалог, но и разбиране. И виждате и болниците, какви ремонти се правят, и това време на пандемия, както Балтов каза, пандемия, ама при нас всичко се работи, както и в ВМА, както и в много други болници. За учениците имаме компромис. И те са родители, и те са професори, и знаят какво означава за децата да не ходят на училище. Стоят къщи. До тук компромис, да. Това, което се разбрахме до 31 януари, наблюдаваме, имаме още 10 дена. Наблюдаваме как върват броя на заболели и починали. И съответно възстановяването на мощността на медицинските екипи. Защото всичките тези доктори, сестри, лаборанти, които оздравяват, връщат се на работа, вече е една на практика имунизирана армия, която може да посрещне
по-голямо натоварване. И тук, след 31 януари, ще взимаме решение, до тогава разбира се, освен учениците, кое друго можем да отвориме. И за колко? С ясното съзнание, че ако отново кривата тръгне нагоре, поне сега се видя, че с тези мерки, ако се приложат, веднага кривата тръгва надолу. Предвид тревожната картина, която очертахте, трябва ли... Предвид тревожната картина, която очертахте, трябва ли изобщо да се стига до компромиси? Аз дойдох на това съвещание много по-оптимистично настроен, тъй като вечер в 11 ми се дава пълната справка на вакцинирани, заболели, починали, лекари, сестри, колко се върнали на работа, интензивните отделения, сколко са напълнени, нови, по-малко или повече. Но това, което Кунчев ми разказа от снощи, от срещата на колегите си в Европа, това, което Мутафчийски и Балтов, като преки ръководители на болници с COVID-отделение и то поели на, може би, най-големия удар, даже се изпокарахме с министрите и тях. Тъй като, да, виждате колко много хора, около 30-40 хиляди са в тези сектори, за съжаление много са работили в сивия сектор. И сега на практика тези техни работници, не за собствениците, за работниците в тези заведения ни е проблем. Няма как да им дадеме пари, а те месеци наред не работят. Това господин е Борисов, основните ни проблеми. Така че, госпожо, имаме една седмица, всеки ден, а и ще чуи колегите в Европа какво ще кажат, Европейската комисия какво ще каже по въпроса. И мисля, че ако ние сме единствената държава, която при тези строги мерки, бих казал жестоки мерки към психиката на хората в Европа, защото повтарям, представете си, днес кажем 18 часа вечерен час и до 5 сутринта няма да излизате. Представете си го само физически. Ние бяхме на съвет в Брюксел и в един момент спряхме, защото сервитьорите и персонала, който обслужва съвета, в 22 часа в Брюксел не може да се движат. Трябва да си отидат. На съвета. Господин Борисов, може ли все пак да попитам за избор? Много тревожни са тези информации, които тук съобщават експертите. Как ще повлияе това на изборния процес? Какво развитие дават ли прогноза за това? Може ли да се направи? И при това положение, промените, които се приемат във връзка с пандемията и гласуването по време на пандемия, достатъчни ли са или ще преразгледате? Одобрявате ли ги или ще преразгледате за още по-строги мерки? Ако имаше човек в света, който може да отговори на тези въпроси, да даде тези прогнози, нямаше такива държави, водещи в медицината в света, хаотично, панически да въвеждат локдауни, след като са обещали на хората да ги пуснат за Коледа. Ние, българите, ги оставихме на Коледа, на Нова година, да празнуват, да се чувстват добре. Така че, какво ще се случи в следващия месец в Европа, в България, ние много внимателно ще го наблюдаваме. Идеята ни е, и именно за това толкова възлагаме на ваксините, ние имаме вече към 180 хиляди оздравели. По-голямата част вече с ваксини, оздравели с антитела, да стане близко до 70%. Наблюдаваме ситуацията. Имате ли план как ще усмирите, така да се каже, ресторантьорския бранш, който заплаши с ултиматум, че ще отвори заведенията си, ако не ги... В края на краищата това е и тяхно право. Съответно, пак казвам, ние нямаме окончателно решение, защото ще наблюдаваме ситуацията до 31-и. Ако върви така и с бранша се разбереме при някакви условия да работят, това ще бъде разговор на нашите експерти преди 31-и. От тук нататъка, пак казвам, от 30 000 заети, 6300
са подали заявление. И край на край ще решение на всеки един човек е да отиде на ресторант или да не отиде. Възможно така ли, че дори да е отворен, задължително не е да отидеш там. И който, за да не пропусна да ви благодаря за това, че всеки ден вие давате много ясна картина какво става в водещите държави членки в Европейския съюз. Мерките, които са взети там, локдауните, пълното затваряне на много места и резултатите им. Ние продължаваме да сме на предпоследното място по заразени в Европа при сегашните мерки. Благодаря. Появиха се ваши снимки обаче от Дъбница и от Хаджи Димово, на които вие сте без маска и съответно има много хора около вас. Румен Петков вече е изпратил, доколкото знам, писмо до министъра. Дали ще бъдете глобен за това? Глобен ме глобиха два пъти до сега, а освен това, като съм на въздух, навън. Но не спазвате дистанцията? Спазвам дистанция, как не спазвам. Това, че някой ще засили до мене да дойде, аз го отблъсквам. Готов ли сте да платите глоба, ако отново ви бъде наложена? Те трябваше да глобят половината държава за какво ли не. Да ме глобят. Но насякъде съм с маска. Господин премиер, може ли да изясните те 10 лева, че нещо не разбрах за това заплащане? Кой ще плаща 10 лева и на кого? Завършим. Държавата ще плаща на личните лекари и на екипите им с медицински сестри и на докторите в за лечебните заведения, които ще се направят имунизационни центрове. В смисъл, застават мутавчийски балто с две сестри и почват да имунизират, за което получават по 10 лева на ваксина. И в момента личните лекари получават за всяка по вакцинационния план по 10 лева. Е ли така? Е, как е? Кажи го. Горе-долу това разбрах и затова съгласих на 10 лева. Господин Борисов, казахте, че ще чакате за мерките БГНС. Казахте, че ще чакате за мерките до 31 януари, а понеже има все пак до 31 януари само още едно редовно заседание на Министерски съвет, обсъждали ли сте до кога ще бъде ли удължена обстановката? Министър Ангелов ще предложи на базата на експертното мнение, което ще получи. Господин премиер, Ангелов, това ще приеме. Слушам ви. Два въпроса от Марица. Първият, възможно ли е отново затягане на границите, граничния контрол във връзка с проблемите в Нидерландия, Англия, Испания, както казахте вие? И ще се обсъжда ли до вечера на срещата, в която ще участвате, евентуално сертификатите за вакциниране да служат като пропуск? Аз при тези мисля, че към такова решение трудно ще премина като решение на съвета, като така. За който не е вакциниран, да бъде ограничаван в пътуването. Нали? Това ви е въпросът горе-долу. Казано на по-ясен език. Надали на такова решение ще се отиде. Но във всички случаи държавите членки, които влагаме огромни пари, до този момент около 305 милиона за ваксини. Толкова ли бяха? 305 милиона българската държава отделила за доброволно и безплатно вакциниране на населението. Смятайте каква е цифрата в Европейския съюз, глобално, ако се съберат всички държави членки. И в един момент, както сега, примерно, колегите от Гърция казват, ако идваш от България, PCR задължителен тест или еди какво си, еди какво си. Всяка държава членка може да има някакви свои решения на своята територия. Нека стигнем до това време. Благодаря ви. Само да вършвам. Искам да кажа, че списъци за втора фаза вече са готови, приготвени. Тя започва в някои райони, а в момента приготвим списъци за трета фаза. Тъй като ваксините, образно казано, ще идват лавинообразно и ние трябва да имаме готовност с тази цел. Това е. Благодаря ви за вниманието.
Може ли въпрос да задам? Аз попитах премиера, но нищо не ми стана ясно. Вие очевидно можете да прогнозирате новия нещама, както го наричате, подвид или каквото е там. С каква скорост се разпространява и това как може да окаже влияние върху изборната ситуация в България? Защото изборите са място на струпване на хора, както и да ги въртим. Може ли да се прогнозира опасно ли е и това може ли да доведе до отлагане на избори? Изборите вече са... Датата е ясна. Има указ на президента. Ние сме се ангажирали с време, в което да представим медицинския протокол за провеждане на избори по време на пандемия. И то е 45 дни преди датата на изборите. Работим активно по този протокол. Използваме опита и от други държави, в това число Англия, Румъния и други европейски държави, където протичат избори. Предполагам, знаете, че в България също са провеждани избори, макар и частични, които са утвърдени с указ на президента по време на тази пандемия. И през тази година, и през миналата година, така че ситуацията в България е ясна. Очакваме законодателят да гласува възможността за провеждането на изборите след законови промени, които в момента се обсъждат. И ние ще представим най-добрите решения, за да гарантираме живота и здравето на българските граждани. По отношение на този нов подвид или щам, както казва доцент Кунчев, на вируса, притесненията са големи. Все още и премиера каза, ние продължаваме да бъдем един оазис. Нека информацията, с която разполагаме, е тази. Българските граждани трябва да бъдат информирани, това е наша кауза. Няма смисъл в момента да пресилваме нещата или да ги хиперболизираме. Има опасност, готвим се за тази опасност, ваксините са решението на тази опасност, ние ще създадем и ще направим цялата организация такава, че да ваксинираме максимално много хора в България, ваксинационният план се изпълнява, вървим по този план. Всичко това, което се иска от нас като здравни власти, ще бъде направено. Това е по този въпрос. Разбирам, че искате да получите много категорични отговори, но и предния път ви казах, там, когато нямаме основания да бъдем абсолютно категорични, ще бъде грешка да бъдем такива. Иван Кънчев, България ОНР, ако позволите два въпроса. Първият е свързан именно с вакцинационния план. Според доктор Поля Петева от Плевен, само 10% от заболекарите там са вакцинирани. Служителите в канцелариите на РЗИ обаче вече са с поставени вакцини. Прецедент ли е това и как ще го коментирате? И ако позволите още един въпрос, след като отговорите на този. Прецеденти... Ако тръгнете да търсите из България, сигурно ще намерите на още места. Не бих нарекал това прецедент. Пак казах, всички резиите, които събираме на срещите при мен, вървим по вакцинационният план. Първа фаза е ясна. Целта ни е да започнем втора фаза. Ваксините, които идват в момента, ще осигурят желаящите, които са от първа фаза. Минаваме на втора фаза, домовете за възрастни хора и учителите. Там, където са задоволени нуждите на първа фаза. Това, че сме приключили първа фаза, не означава, че няма да вакцинираме желаящи от първа фаза, ако сме започнали втора фаза. Нека да не показваме единични случаи, с които разколебаваме доверието на хората в системата. И без това доверието е изключително нарушено заради различни причини, които се случвали последните 20 години. Опитваме се да бъдем последователни в действията си, опитваме се да бъдем последователни в думите си и опитваме се да даваме онези примери, от които хората имат нужда, защото само с това, което правиш, можеш да покажеш на хората
дали това, което говориш, е истина. Опитваме се да бъдем такива. Благодаря ви. Още един въпрос имам. Той е по-скоро зададен към вас като медици, отколкото като, към хора, които са в оперативния щаб. Вчера излучихме смущаващи кадри на еротични сцени от лекция на Медицинския университет. И исках да ви попитам, кой е принципал на този университет и знаете ли всъщност какво се случва по време на онлайн лекциите на вашите бъдещи колеги? Какво да ви кажа на това, което казвате? Аз не мога да го коментирам. За мен това е... Думата не ми идва да ви кажа. Аз също водя такива лекции на студенти по хирургия. Недоумявам. Кой е принципал? Доколкото знам, висшите училища са автономни. Има ректор, има общо събрание като върховен орган. Не мога да коментирам този въпрос. Мисля, обаче, да изясним историята с първа фаза и края й. От около 25 000 души са вакцинирани. В първа фаза, според националния план, влизат близо 250 000. Толкова малко хора ли искат да се вакцинират или въобще да дадете по-ясни ориентири, моля, на обявения край, така да се каже, на първа фаза. Разбира се, с уточнението, че който иска, може да бъде в последствие вакциниран. Няма обявен край на първа фаза. Току-що казахте, че ще приключим скоро първа фаза и преди сте давали ориентир, че в края на януари ще приключим първа фаза. И също така казах, че няма да се спре първа фаза. Затова моля за по-ясно ориентир какво означава край на първа фаза спрямо от данните, които имаме и подлежащите в вакцинационния. Няма да се уморя да повтарям, ако с това ще бъде максимално полезен на българските граждани, до тях ще достигне по-голяма информация. Ваксините, които пристигат в България, се разпределят по 6 региона и по регионалните здравни инспекции. Желаещите да бъдат вакцинирани в първа фаза на различните места, по различните области, са различни числа. Например, в ходенето ми в Бургас, където бяхме събрали институциите отговорни за вакцинирането в първа и втора фаза, това са регионалните здравни инспекции, районните управления по образование и агенците по социално подпомагане на три области в 6-ти регион, Бургас, Ямбол и Сливен, показаха следното. В Ямбол имат нужда от още 70 дози, за да получат край на първа фаза. Това каза директора на РЗИ Ямбол, което означава, че при следващата доставка на ваксини в 6-ти регион на България, това са трите области, Бургас, Ямбол и Сливен, който се ръководи от РЗИ и Бургас, и разпределените количества за Ямбол, и Ямбол ще могат да започнат вакцинирането в втора фаза, защото там ще са задоволени нуждите на първа фаза. Разбира се, колеги от лечебните заведения, които са показани за вакциниране в първа фаза, продължават да се записват. Същото става и с учителите. Има такива, които се записват, проявяват желание, чувстват се по-информирани, за да вземат това решение във времето. И тези числа се сменят ежедневно. Затова ви казвам, не приемайте абсолютно математическия модел, който е представен за абсолютно факт, който вие гледате като числа. В медицината много често едно и едно не прави две. Математиката е точна наука, но медицината, освен наука, е и изкуство. Много пъти сме го казвали. Затова ви казвам, не абсолютизирайте нито едно число, защото ситуацията е много динамична. Имаме случаи в лечебно заведение в София на лекар, който пожела да бъде вакциниран, отказа се да бъде вакциниран и 2 дни преди да му дойде датата, каза, че иска да бъде вакциниран. Затова ви казвам, ситуацията е много динамична. Ваксини ще има за всички български граждани. По предварителни данни, само от
ваксините, които ще дойдат до края на годината, ще могат да бъдат вакцинирани. Пак казах по предварителни данни, защото не всички фирми са сключили договори, са одобрени от Европейската агенция по лекарствата. Над 5 милиона и 800 хиляди български граждани. Ако се добавят и още две ваксини, те ще нараснат и повече. От месеците април нататък ще имаме изключително много дози ваксина. По предварителни данни, ваксинираните лица през месец април могат да достигнат 863 723. През месец май 567 093. Това са предварителни данни. Вие виждате, че фирмите постоянно си променят темповете на доставка и графиците. Затова ви казах, ако ние бяхме избързали да направим всичките 35 000 ваксини на Pfizer, нямаше да бъдем на това място в Европейския съюз по вакциниране, за които вие в рамките на една седмица ни обяснявахте колко зле върви вакцинацията в България. Щяхме да се окажем в позицията на Италия, която в момента няма достатъчно количество ваксини, за да вакцинира вакцинираните лица с първа доза. И в момента обмислят какви действия да приемат, да започнат към фирмата-производител Pfizer. Ние взехме едно балансирано, консервативно, дълновидно решение да вакцинираме толкова лица, че да осигурим и втората доза. И така вървим и занапред. Много пъти сме го казвали, във война сме. Всичко се случва. Всичко е възможно. Трябва да мислим няколко крачки напред. И го правим. Това е политиката, която водим. И разбира се, последователност в действията си. Много пъти сме го казвали и сме отстоявали тази последователност. Хората трябва да знаят, че това, което казваме, това и правим, ако искаме да ни вярват. Защо обаче продължаваме да сме на първо място по смъртност на Балканския полуостров и в крайна сметка ще бъде ли глобен премиера? Не сме на първо място по заболяемост на Балканския полуостров. Смъртност. И по смъртност не сме на първо място. По отношение на въпроса ви, който имате към премиера, министъра на здравеопазването не глобява. Министъра на здравеопазването не прави актове. Това, което говорите, всеки един от регионалните директори на РЗИ-та се самосезира по всякакви сигнали. Такъв сигнал, ако бъде подаден, той ще бъде проверен. Много са поводите, които ние проверяваме денонощно. Преди няколко дни имаше пресконференция в Българската телеграфна агенция. Там също имаше струпване на хора без маски. Всичко, което виждаме във Фейсбук като сигнали, го проверяваме. Бъдете сигурни, че не стоим и не гледаме безучастно нещата, които се случват. Всички ние, като политици, даваме примери на хората. Знам за какво говорите. Много пъти, когато аз обикалям, ето вчера бяхме в Търново, излязохме отпред пред болницата, искаха хората да се снимаме, помолиха да се свалим маските. Ми не си сваляме маските, после ще се показваме с стрелкички. Това съм аз, това съм аз, това си ти. Колкото и да е за една-две секунди. Защото трябва да спазваме мерките. Пише в заповедта струпване на повече хора, нали така? Въпрос на субективна преценка. Момент, доктор Брънзалов, може ли да кажете, че има чисто дни за ускоряване? Може ли да не говорим? Не ви чувам. Извинявай. Доцент Кунчев, казахте, че се обмисля ускоряване на вакцинацията. На базата на тези темпове на доставка, на анализите, които има в България, може ли да кажете за България конкретно какви са опциите да се случи това? Само, че не разбрах първата част. Извинявайте. Казахте в началото, че ще се обмисля ускоряване на вакцинацията. На базата на всичко това, което чухме за темповете на доставка, за това какво се случва в България, какви са опциите за страната да се случи това, да се ускори вакцинацията, опциите, които ако има, сте обмислили?
Те са съвсем ясни. Едното е получаване на следващите разрешения за ваксини от следващите 2-3 фирми и увеличаване на доставките. И второто е създаването на организация, тя да бъде използвана веднага. Това са двата начина. И както виждате, и по двата се работи. И с изграждането на имунизационните центрове, и с мотивирането на тия лекари, които ще работят. Значи едно разяснение. Тие 10 лева, които ги виждате, те не се дават на ръка на доктора. Той ги отчита и се получава през резии не за него, а за целия екип, в който освен него има и сестра, има и техническо лице, което вкарва данните в информационната система. В момента върви... Доктор Брънзов, може ли да направите вашето уточнение за 10 лева и да кажете, доктор Брънзов, може ли да направите вашето уточнение за 10 лева и също така да кажете дали имате данни... Аз не ви чух въпроса, ако може да го зададете, защото да. Не се чува. Моля доктор Брънзов да направи уточнението, което искаше за 10 лева и да каже дали има данни каква част от записалите се общо практикуващи лекари, желащи за вакцинация, вече са получили такава. Благодаря. За 10 лева, мисля, няколко пъти вече става въпрос и министър Ангелов и доцент Кунчев го обясни много добре. 10 лева се получава на екип, какъвто и да е той. Дали ще е екип на общо практикуващ лекар, дали ще е екип в болнично лечебно заведение, дали ще е в COVID кабинет, които също и към момента осъществяват този тип дейност на този етап. Да, верно, в първа фаза сме основно за медици. Това се получава за екип. Дали този екип ще бъде един, двама, три, един, е невъзможно. Но поне двама, според мен и трима, и това беше обяснено много добре, защото не е въпросът само даден човек да бъде боцнат с една спринцовка. Тук става въпрос за много по-сериозен процес, за който започва от получаване на ваксината, която се съхранява при специални условия в резиите или в други лечебни заведения. Транспортирането и съхраняването, осъществяване на логистика на пациентска листа, кои точно пациенти ще бъдат вакцинирани, защото, знаете, тук има трудности. Едната ваксина има в флакончето 6 дози, другата има 10 дози. Всички тези неща трябва да бъдат обхванати. Да се проследи този пациент след време, кога пак трябва да бъде извикан. Да се попълни съответната документация, която се изисква по настоящата нормативна уредба. Пациента, който ще бъде вакциниран, да се прегледа, че той е здрав, че може да бъде вакциниран. След което да му се даде попълно информирано съгласие, че той е информиран. Ако има въпроси, да му се отговори на тях, тогава да се пристъпи към апликацията на вакцинация, поставане на самата вакцина физически в делтой делса, в раменния мускул, след което да се оставят няколко минути тези хора да се наблюдават, дали няма да има някаква реакция след поставянето на ваксината, да се изпрати информацията в националната в ЗИС, информационна система, че тя е реализирана. Чак тогава може да говорим за приключване на този целият ансамбъл от действие. Ако мисля, че ви стана ясно какво включва тези действия, ако имате нещо допълнително, още веднъж ще го обясним. А относно кой е процента на общо практикуващите лекари, за София мога да кажа, че е близо до 50%. Голяма част от колегите, които практикуват в столицата, са заявили участие, желание да бъдат вакцинирани, той такова ще бъде направено върху тях. Няма да остане нито медик, нито български гражданин, заявил желание да бъде вакциниран и да не бъде вакциниран. Благодаря ви. Уважаеми колеги, ставаме тук малко нетърпеливи, тъй като днес е бабин ден. Искам да използвам случая да благодаря на всички български акушер-гинеколози, на всички български акушерки, професионалисти по здравни грижи, за усилията, които полагат, за това, че благодарение на тях много български майки, много български бащи, много български семейства връщат усмивките на техните лица, тъй като те първи се докосват до чудото, наречено живот. Благодаря ви, колеги. Сега аз отивам в майчин дом в 11:30. Предполагам и генерал Мутафчийски в ВМА и професор Балтов ще направят нужната организация да поздравят колегите. Благодарете им от името на цялото правителство за техните усилия.
И така, накратко от брифинга, очакваме нова вълна на коронавируса, затова предупредиха от Националния оперативен щаб. Ако избързаме и отхлабим мерките, ще се сблъскаме с нова вълна на COVID-19. Английският щам е вече в България и за съжаление ще започне да циркулира. Министър-председателят Бойко Борисов заяви, до 31 януари ще наблюдаваме ситуацията и ще решим какво ще отворим. Към днешна дата сме склонни на компромис за отхлабване на мерките само в образованието, каза още Борисов. Още новини очаквайте в обедната емисия по света у нас, също така и на сайта ни bnetnews.bg. Останете с програмата на БНТ и предаването Култура.бг.